Кандидата на местна коалиция Съюз на демократичните сили за кмет на община Русе Елеонора Николова откри предизборната си кампания. При спечелване на изборите в моят щаб, в моят екип, в общината, в ръководното тяло ще бъдат само млади, качествени, добре образовани хора, хора визионери, хора с мечти, които наистина могат да дадат този тласък, който не е необходим. И тогава аз ви уверявам, че ще има инвестиции, уверяваме, че ще има атрактивни работни места. И когато нагласата, настройката се промени, тогава и хората ще си помислят дали трябва да останат тук, дали трябва да се върнат тук, в собствения си град, който по дефиниция обичат, но който по принуда са напуснали. Коалиция Съюз на демократичните сили е с номер 68 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.